Кога се налага лечение под седация или пълна упойка? Има, за съжаление, има група от деца, които не могат да бъдат лекувани по друг начин, освен под обща анестезия. Тази група деца се сблъскваме ежедневно, просто защото това е пътя. Усложненията могат да са отток, могат да са силно разрушаване на зъба, могат да са хронична или остра болка, отново казвам единични или множествени кариеси. И в този случай просто не може да остане в устата на детето една инфекция, която да бъде неглижирана и която да уврежда жизненно важни органи, като стави, сърце, бъбреци. Така че се налага, има такива деца, които трябва да бъдат подложени под обща анестезия. Примерно едно дете, което е на 2 години с кариес, и то множествен кариес. Това е едно детенце, което е на 2 години и при което процесите изключително бързо и агресивно са се случили. Всичко е започнало с едни бели, които преминават в жълти линии. На контрастьора може да видите колко са различни нюансите, нали, като се увеличи така на снимката вече, дори не тренираното око може да види колко различни нюанси на бялото, на жълтото, на кафявото има в нашето съзъбие. Отново казвам, хранене, естетика и функция. И това са много деца, които минават, ето тук още един такъв младеж, отново в същата възрастова група, около 2 години и половина, отново с засегнати предни фронтални зъби, които, както казах и малко по-рано, са много, много важни. Те не трябва да бъдат неглижирани проблемите. Лошата хигиена допринася, липсата на адекватни средства и на адекватна техника допринася тези проблеми в съзъбието да се задълбочат. И отново лечението е благодарение на иновациите. Ето това са иновациите. Да може да сложиш една надежна изолация, да не позволиш на слюнката да компрометира връзката с композита, с фотополимера и да се възстановят зъбите в пълен обем. Т.е. детето наистина да получи една качествена услуга, а не компромиси или някакво подсредствено лечение. Светът се развива бързо и медицината заедно с него. Но достигат ли тези нови подходи до всички? Какви са най-новите тенденции в превенцията на ранния кариес? Най-добрата превенция на кариеса на ранното детство е най-напред следенето на дефицитите по време на бременността. В голям процент от случаите тези дефицити се унаследяват от деца. Така че в никакъв случай не трябва да се неглижират дефицитите. И най-добрата превенция е именно това. Следене, суплементиране, разбира се, хигиена, храненето от основно значение.